Балкон първи ранг. Пред мен е госпожа Фроса Бачо Петкова, вдясно от нея господин мъжът ти, а вляво непознат човек. Госпожа Фроса се върти на стола, става, навежда се надолу към партера, обръща се назад към втория балкон и очите й шарят като прожектори във време на опасност. Господин Бачо Петков и господинът отляво стоят от двете страни чинно, неподвижни като часови. По едно време мъжът й вади вестник и се мъчи да чете, но като се уверява, че не ще може, сгъва го и го слага на коленете си. След това прави втори и трети опит да чете и все безуспешно. Петко, Петко бе, видя ли ги? Кои? Комате ми, кои могат да бъдат други? Да имат милиони и да вземат по 8 лева билет за кино. Стипци! И тя, повлеканата с повлекана, на едната и страна пудра, пудра чак и по ушите, а другата сякаш не е близала първи скиня малачка. А точно над нас са, на втория балкон. Ако ще погледнеш, погледни след малко. Не дай веднага, че ще се седят. Извий се, уж, че гледаш вентилатора на тавана и тогава. Зад тях са халваджиеви. И тя такава стока. Кротнала се като квачка на полк, а отстрани два петела е пазят. Ще им чуем гласа някой ден, ама де да видим. Дъщеря и сега взема уроци по пиано, ама едни уроци не е за приказка. Долу пък е Ташка с квартиранта си. Прежари си мъжа на бърза ръка и тръгна с какви да е. И се мъдри като светица. И уж го не поглежда, пък още от сега коленете им се допрели. Представям си, кога изгасат лампите, какво ще е. Че наведи се де, наведи си и коленете им погледни поне. Дойчинчиното момиче, и то е долу с един техник. И майка му и баща му са прибрани хора, пък то всеки ден като носни кърпи ги мени. 900 получава, мине се не мине месец, ондулация, мине се не мине ондулация. От те се вземат тия пари, кой знае. Вижте някой ден, че колело си купила като Минка маслинката и на първия балкон започнала да идва при нас. Безсрамница. Развален свят. Ами тези, дето идат сега, кои са? Доктор Мамулеви! Оле, оле, дано местата им не са до нашите, че как ти миришат устата, не мога да изтърпя. Наследство! И майчините бяха такива. Нас малко щяка да се разведа с мъжа си на времето. Отминаха ни. Виж как доктора се кланя на госпожа Филчева. Ще се кланя я. Има право човека, защото нейната уста не мирише. Аха, сяда до тях. Той до Филчева, а тя до мъжа й. Нагласена работа. Нека им е зле. Че остави, той е пусти вестник бе и погледни за тях кюшето, оная с русите букли. Госпожа Хаджи иска ли я или не е? Тя е никоя. Зарязала къща и деца. Мъжът ти не може да се изкашля от протестирани полици. Баба й бере душа. Три слугини вече напущат, а тя кинота кино. Рогачва пък се с дъщерите си се бъкне. А виждаш ли? На четвъртият ред отдясно с креп сатенената рокли и с голям клипс на пазвата. За 50 лева го взе от панаира, ама блещи като че с брилянти. По-докарана от дъщерите си и на червена, на пелена, сякаш тази вечер шар боеве ще й прави лично предложение. Сестра й как ли не е дошла днес? Тя пък мъкне и своите, и наетърва си деца, и все без пари ги прокарва, че били малолетни. Да чупят прозорци и да бесят хорските котета са цели донгалаци, а тук си подвиват коленете, снишават се и за малки минават. Маймуни с маймуни! Че гледай бре, мъжъл, гледай бре! Ако не другото, поне обърни се да видиш на бонка мазничето деколтето бре! Боже, Боже и света Богородички! Отпред се разгорила до пъпа, отзад до кръста. Роклята и цепната до хълбока чак. Че какво остава още неразголено? Удря гонг.
лампите угасват изведнъж. Операторът от кабината, като с огнепръскачка, изприсква сноп лъчи върху екрана. Фокс Мувитон световен преглед. Ние ще ви покажем най-интересното и най-актуалното в картини и фон. Фокс Мувитон. Господин мъжът на госпожа Фроса прибира непрочетения вестник, мушва го в джоба си, въздъхва с облегчение и мърмори през нос. Пак преглед. Не ни стига този, дето ни го представи ти, че е световен отгоре. До сега Фрос Мувитон, от сега Фокс Мувитон. Пфу! Непознатият отляво едва извива глава и се подсмива. Настъпва тишина.